Здравейте! Аз съм доктор Таня Мирчева от Supreme Dental и днес искам да ви разкажа по какви критерии можете да изберете най-подходящия за вас зъболекар. Това е много важен избор, защото здравите зъби означават не само красива усмивка, но и допринасят за доброто общо здраве. Започнете с проучване. Прочетете коментарите на пациентите. Проверете във Facebook, в Google или в сайта на клиниката какво казват пациентите. Но не разчитайте само на звездичките. Проверете и детайлите. Споделят ли пациентите реален опит и отношение? След като завършат университета, част от стоматолозите посещават различни курсове и обучения в сферата, с която са избрали да се занимават. Съвременната стоматология изисква непрекъснато усъвършенстване. Затова проверете дали вашия стоматолог следи новите тенденции. Имате нужда от лечение на кариеси, поставяне на импланти или пък естетична стоматология. Няма стоматолог, който да е специалист във всяко едно направление. Затова е най-добре да изберете клиника, която предлага комплексно обслужване. В последните години в стоматологията навлезнаха много сериозно дигиталните технологии. Затова се доверете на клиника с съвременно оборудване и щадящи методи на лечение. И най-важното – добрата комуникация. Трябва да имате достъп и личен контакт с вашия зъболекар. Трябва да ви бъде обърнато индивидуално внимание, да ви бъде отговорено на всички въпроси, които имате. Защото тогава се създава доверие между зъболекар и пациент и лечението протича по най-добрия начин. Ако търсите професионална грижа и индивидуален подход, свържете се с нас. Заповядайте в Supreme Dental.